Намираме се в комплекс Жадор Secret Garden, Слънчев бряг, Несебър, и днес ще ви запознаем с история на комплекса, инвеститора, който даде живот на този чудесен проект. Здравейте, казвам се Даниела Колинс и за мен е удоволствие да ви представя нашият първи проект Жадор Secret Garden. Първото ни бижу в колекцията на Virgin Build. Помниш ли момента, в който видя това място за първи път? Какво усети? Да, разбира се, беше преди около 3 години и половина. Може би много от вас не знаят, но всъщност ние не започнахме проекта от кота 0. Купихме обекта на етап груп строеж. В началото ми се струваше мисия невъзможна, но с помощта на добри изпълнители, партньори и разбира се на всички клиенти, които ни се довериха, проекта се реализира и му вдъхнахме живот. И съм много щастлива, че се получи дори по-добре от това, което сме си представяли. А защо решиш да строиш точно тук, в Слънчев бряг, в тази локация? Аз винаги съм харесвала Слънчев бряг. Самата аз живея от тук от 20 години. На мен лично много ми харесва и въпреки, че много приятели са ме питали как може да пребиваваш в този курортен комплекс дори през зимата. На мен страшно ми харесва тук. Тук е спокойно, зимите са спокойни, меки, а летата, знаете всички, че няма нищо по-хубаво от това да живееш на морето и да можеш да си позволиш да се възползваш от всички тези удобства и преимущества, което предлага едно място като това. Откъде дойде името Жадор? Жадор на френски означава обожание. Една уникално красива дума, която се използва от един любим мой дизайнер. И тази колекция от комплекси, които към днешния ден притежаваме и с които ще ви запозная малко по-нататък, всеки един от тях започва с това наименование Жадор. Какво по-хубаво име от това да наименоваш комплексите си с наименованието Жадор? Кой е твоят любим момент от деня в комплекса? Рано сутрин, когато идвам да направя рутинната си тренировка във фитнеса, обожавам тишината и звука на водата. Много е приятно, изключително има невероятна синергия това място. Какво би казала на човек, който още не е виждал Жадор на живо? Че трябва да дойде и да ни посети. Ти си адвокат по професия и продължаваш да практикуваш. Как започна всичко? Те нещата не се случиха от днес за утре. То беше един продължителен период, в който се смесваха ангажиментите ми като адвокат с ангажиментите ми по интериорен дизайн. По-скоро това беше като хоби, което се занимавах и в един момент ми се предостави възможност да направя нещо мое и да вдъхна живот на това, за което винаги съм мечтала. Да направя сграда и да пресъздам моите желания и мечти в нея. Кое е нещото тук, с което най-много се гордееш? Всичко. Аз харесвам всичко, което е на територията на комплекса. Градините, басейна, сградата, интериора, екстериора. Абсолютно всичко. Говорихме, че Жадор това е селекция. Да. Разкажи повече, ако обичаш. Освен Жадор Secret Garden, в нашата колекция от комплекси има и Жадор Дюн, който е изключително уникален комплекс, находящ се на първа линия на самите пясъчни дюни и които ще имате удоволствието малко по-късно да посетите. Още един проект, който е в процес на строителство в момента е Жадор План. С него също ще ви запознаем и може да направим една обиколка в строителния обект. Пътят беше много труден, но си заслужаваше и аз съм щастлива, че въпреки трудностите, през които се наложи да преминем, сме тук сега и се наслаждаваме на този уникален комплекс. Имам нови идеи, нови проекти, които искам да реализирам. Има неща, които тепърва ни предстоят. Какво остава непроменено във всеки следващ проект? Отношението към детайлите. Аз обръщам внимание на всеки един детайл и абсолютно всичко минава през мен. Всеки един от следващите ни проекти е различен.
тъй като има динамика в строителството, в архитектурата, в интериорния и екстериорния дизайн. Ние се стремим да бъдем в крак с модата и аз много черпя вдъхновение от моите пътувания в чужбина. Затова и проектите ни са свързани с определени мои любими места, които съм посетила и съм имплементирала тези частички от тях, които са ми направили най-голямо впечатление. Даниела, за какъв тип клиент е Жадор Secret Garden? Нямам определен таргет. Аз смятам, че всеки един, който е дошъл тук, е усетил магията на Жадор и аз съм се постарала да пресъздам всичко това, което аз харесвам и виждам, че то се харесва и на моите клиенти. Ако трябва да опишеш всеки от комплекса с една дума, кои са те? Жадор Secret Garden, синергия, изчистени линии и баланс. Жадор Блан, чистота и минимализъм. Жадор Дюн, мечта, морска мечта. Преди да строиш, работеше с недвижими имоти. Какво научи от тези години? Много неща. Изключително трудно е да успееш да удовлетвориш всеки един клиент. Изключително важно е да бъдеш търпелив, но и да поставиш граници. Даниела, да разкажем как протича покупката. Покупката започва с избора на недвижим имот. Клиентът идва, избира имота, който му харесва, депозира го, подписва предварителен договор, след това ние организираме юридическата част по прехвърлянето на имота и много важно, което искам да отбележа е, че обръщаме специално внимание и на пост-сейл сервиса. Тоест, нашите услуги не спират просто до покупко-продажбата на имота, а ние се грижим и за обслужването и за общата територия на комплекса. Трябва да отбележим, че инвеститори се връщат тук и купуват за втори път. И не само за втори път, имаме клиенти, които купуват при нас и за трети път, които са инвестирали в трите ни проекта Жадор Secret Garden, Жадор Дюн и Жадор Блан. А имаме и корпоративни клиенти, които закупиха имоти, повече от 12-15 имота в двата ни проекта. И да кажем малко за стратегия и визия. Разработили сме клубна система, при която всеки един от собствениците на самостоятелни обекти могат да ползват удобствата на всички наши комплекси. Как изглежда пазарът на недвижими имоти в 2026 година и какво е предимство да купуваш от строителя, от инвеститора? Трябва да бъда честна, че има известен застой в динамиката на покупка на недвижими имоти в първата половина на 2026 година, но за радост последните месец и половина наблюдаваме изключително динамичен пазар. Чуждестранните инвеститори се завръщат, ние продаваме имоти на европейски граждани, които купуват отново и отново. Българите също ни се доверяват. Какво е предимството? Предимството е, че когато купуваш имот от инвеститора, може да съобразиш план на плащане, който е подходящ за теб. Ние предлагаме разсрочка в рамките на 2 години и половина-3, без олихвяване, което е изключително удобство за клиента. Като за финал, би ли ни споделила какви проекти предстоят за Virgin Build? Ще оставя това на вашето въображение. Единственото нещо, което ще споделя е, че да, предстоят ни 2 нови мащабни проекта, които в момента разработваме и нямам търпение да ги реализираме.